Ще ми намери своите хората, своите родители. Папа, я знам, хората не е.
А ти да накараш? А ти да ти дадеш вища, бе? Мога да кажа на предслушание на всички, баба Венета специално тя подарява на малката лодка и моята не са добре. Златни обички. Айде, кой е това? Златна гривна. Айде, стига, айде, стига. Направо на град често това. И пива майката. Златна сидири. Върли, няма да отмина, така си така. А тя му лари. Една пета кино си слушка. Thank you.
Да ви са по-ти. По-ти, по-ти. За ръка. Той само не мисля. Да, как е така? Скочи с коня.